Здравейте отново. Защо българските ученици имат повече вредни навици в сравнение с връстниците си в други държави? Връщаме се към темата заедно с нашия гост Йоана Маринова, изпълнителен директор на фондация Лъчезар Цоцорков, партньор в проучването на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Здравейте. 40% от децата на 15 години отговарят, че са пили и пушили поне веднъж. Това тревожно ли е? Сравнение с другите държави е изключително тревожно и показва ниски нива на социално-емоционални умения. И всъщност тази тема е повече от самото здравоопазване, понеже засяга всички нас. Това, което се случва с нашите деца и в образованието, е бъдещата икономика на държавата. А какво се случва с нашите деца? Има всъщност по много от индикаторите, те показват, че България се движи в крак с средните резултати, но има някои притеснителни индикатори. Примерно, тяхната ангажираност в образователната система, здравословните им навици също. Тоест, че не са ангажирани. Точно така. И на равенствата. Защо? Тоест, това отношение към училището ли е или към образованието? Или въобще към идеята за живота като такъв? Бъдещето им. За да бъдат ангажирани, трябва да се създаде правилната среда, която да е подкрепеща, която да е приобщаваща, да включва родителите. Родителите са от изключителна значимост. И да могат те да чувстват принадлежност към тази система. Тоест, това изследване всъщност показва някакви дефицити при децата, но то трябва да произведе препоръки към по-големите, родителите и към училището и управляващите. Тоест, какви са тези препоръки към хората, които се грижим за младото поколение? Абсолютно е така. Препоръките са изводите в доклада. Те всъщност разкриват не само дефицитите, но и потенциала. И как могат те да се впишат в реални политики, така че социално-емоционалното образование да бъде интегрирано в образователната система, учителите да получат нужната подкрепа и родителите да бъдат въвлечени в образователните процеси. Добре, какви са позитивите? С какво нашите деца са повече от другите? Примерно, българските деца спортуват повече от другите деца, което е много здравословно за тях. Те също се чувстват по-удовлетворени от живота си, което е прекрасна новина също. Не всички статистики са негативни в този случай. А мотивирани ли са? Не, мотивацията е по-ниска, със сигурност. А мотивацията е по-ниска и това се показва през данни от типа на по-ниска тревожност по време на взимане на изпити и тестове. А понеже НСИ междувременно излезе с данни, които показват, че 30% от децата до 15 години търпят материални лишения. Как са вързани двете неща? Изключително силно са вързани. Всъщност в България социално-икономическия статут на учениците оказва най-голямо влияние върху резултатите, когато се сравнява с другите държави. Тук пропастта е най-значима. А какво е това, което влияе на 15-годишните, понеже с тях започнахме, да бягат от час? Какво и потиква към това? Мисля, че това е точно това чувство за липса на ангажираност и на перспектива за бъдещето, което е директно свързано с социално-емоционалните умения. Когато нямаш чувство за отговорност или самоконтрол, естествено, че няма да взимаш правилните отговорни решения. Това са част от уменията, които са изследвани в това проучване. А изследвахте ли, когато бягат от час, какво правят? Не, това вече не го изследвам. Защото това е любопитно. Да, това е какъв интерес имат, след като училището в този часови диапазон не има интерес. Спрямо връстниците си също, 15-годишните имат така по-ниски очаквания за завършване на висше образование, за вземане на ръководни позиции. Това пак липса на мотивация ли е или липса на амбиция? Всичко това е свързано и с мотивация, и с амбиция. И е в резултат на ниската им ангажираност, която може да се повиши чрез внедряване на социално-емоционалните умения в изискванията на Министерството на образованието. И на финала на нашия разговор, ако сравним с предходни години, как се движим? Това се провежда за пръв път в България, затова няма данни, които може да сравним с предходни години, но със сигурност, ако ние искаме да напредваме като общество, трябва да преодолеем тези неравенства. Това как може да се постигне? Имаме ли изготвен план или трябва сега да го направим? Трябва да се обърне внимание на училищата с ниски академични постижения, понеже те всъщност повдигат целите резултати нагоре и да се даде нужната подкрепа на нашите учители. А какво да правим с децата, които са, така да ги наречем, свръхумни?
които са гениални, които са много мотивирани. Да, да, за тях имаме ли визия и всъщност имаме ли наистина някакво решение? Какво правим с тях? Тези данни също така засягат и тези ученици. Те изпитват по-високо ниво на тревожност, на нездравословна конкуренция, която им се отразява зле върху здравето. Социално-емоционалните умения не са само за деца, които са в неравностойно положение. Трябва да се обърне внимание и на елитните ни училища със сигурност. Много ви благодарим за това участие. Така се разделяме. Приятно вечер с BTV.